Привет! Това е уводната част на видеоуроците за работа с LibreOffice на системи за бизнеса. В тази първа част бих искал да ви представя LibreOffice като цялостен инструмент в помощ на вашата работа. LibreOffice се разработва и поддържа от The Document Foundation. Той може да бъде инсталиран и използван на операционни системи GNU Linux, Windows или macOS. LibreOffice е пакет от офис програми, с които може да обработвате документи, електронни таблици, презентации, да се въвеждат математически формули и статистически данни, както и да създавате форми за попълване на информация от общ тип в базата данни. Първата част от пакета се нарича LibreOffice Writer. С нея може да създавате и редактирате текст и графики, писма, отчети, документи и веб страници. Втората част от пакета се нарича LibreOffice Calc. С тази програма може да извършвате изчисления, да анализирате информация и да организирате списъци в електронни таблици. Третата част от пакета се нарича LibreOffice Impress. С нея може да създавате и редактирате презентации за прожекции, събрания и веб страници. Четвъртата част се нарича LibreOffice Math. С нея може да редактирате математически формули и уравнения. Петата част от пакета се нарича LibreDraw и служи за създаването на рисунки, блок схеми или емблеми. Това е само представяне на основните пакети на LibreOffice, които могат да са незаменим помощник на вашия работен процес. В последващите видеоуроци ще ви представя в детайли функциите на всеки един от пакетите на LibreOffice. Системи за бизнеса, застанали на раменете на великани.